Здравейте хора, ето как изглеждаше нашата TV стена в хола преди. Имаше само едно малко телевизорче, на което кабелите висяха надолу до контакта. Монтирахме тези дървени панели, свалихме стария телевизор от стената, заменихме го с по-голям и купихме този TV шкаф. Взехме PlayStation с доста игри за хората, които обичат да играят, но повечето гости не зареждат джойстиците след себе си и за следващите е доста неприятно, защото трябва тепърва да чакат да се заредят. Затова купихме бежична зарядна станция, която зарежда непрекъснато и само трябва да оставят джойстика. След време ни се иска да сложим по-голям TV шкаф, който да стига поне до контакта и също така още по-голям телевизор. Но и сега сме доволни от промените, които направихме, а и отскоро сме в бизнеса с Airbnb, така че имаме време за още подобрения. И така хора, това е всичко от нас за днес. Ако вие имате някакви идеи за подобрения, пишете ни в коментарите.